Да, на чадъра има рибки. Да, има и Да. Топла ли е водата? Ама не си топи главата, защото ще натопиш шапката. да, не се помага. Не, няма да пиеш вода, защото ще ти изкарам отвътре. Да ни плува. Да, да ни плува. Така го има и Да, стане как плува. Не динам. да ни плува. Да ни плува. Водата топла ли? Да плува. Да е така. Няма да слагаш тази вода в устата. Да, да как ние. One. One, two, three. One, two, three, four, five, six, seven. Колко дено? Не е студено, само духа вятър, не е студено.